И здравейте, YouTube! Аз съм Марбеги и сега си играм едно мапче. И ще играя го. И така. Много не го знам това мапче. Това е доста старо мапче. Мисля, не знам. Просто не знам, просто старо. Не знам колко старо мапче. Това измисля да го играем. И си спа докато влезам. И върнах се. Казва, че не е толкова старо, що има музика, ама да легам, че аз съм взяла това, защото за лягане. Тук се чака и е така залегаме. И е, че не знам как ще направим. Умираме и ще чуем на майната си. Има музика, ама тя е стара вече музиката. Аз съм добра в мапчета, ама нещо ми лаги в това. Има един, който много е зле. По-зле няма от него. Чакайте, си чукнах тук. Исках тук да направя нощ. И тъй. Правя нощ. И лягам. Казва се Дели Стоянов и там Дели Стоянов е доста зле в мапчетата. Гледах го, направо се смях. По-зле от него няма. Значи, карат се в клипчетата. И ние се карам понякога с моя приятел, ама не така толкова много чакай. След се блъскаш, това не е много умно. Дели, ако ме чуваш, честно, правиш много ужасни клипове. Не знам как толкова хората гледат. Аз съм просто отпиша от тебе. Може аз имам по-малко абоната, ама ако правя повече клипове, ще правя много повече абоната. Ама от днеска започвам да правя повече клипчета. И много сме вече. Чакай, сега стягам. Минавам го. Не на спринт, ама го минавам. Ще ме дразни вече това ниво. Как? Назад трябва да мина. Аха, да. Е така. Хоп. Ще скача само. Малко лагчета. Може да си ги оправи. Не, нищо. Малко лагчета, може той да се оправи, приятела. Окей, добре. Сега добре. Няма как да умра от това. Минало. Правя го на още. То са лесни нивата, не са толкова трудни, както мислиш. Лесни са като песен. Така, да продължавам с нивата. Това е лесно. Преди много се дразниш това, ама не бах, че е лесно. Най-мрази е това. Никога не слагайте в Дуоган. Защото това мисля, че беше по-ниско. Ще взема храна. Ще на храна. Набързо. Тук е, че е много трудно ще се оправим. Да хапнем. Няма как се мени това. Разбра го. Исках на зигзаг, ама забравих, че не може. Така на зигзаг. Аз пък на зигзаг.
веднага да го скача. Може да стане така. Много време си от меме. Не може да бързам кадрите. Това ще спра, докато стигам до там. Още един опит. Спирам. Още един опит. Как? Да бяха сложили лодка, по-добре ще е. Стоп. Ще опитам още един път, ама... Готово. Аз съм хитро, ще изпра за малко. Върна се. Викнаха ме за нещо. Не искам големи уравномерки. Как ще правим? Така, продължаваме. Искам да ще ви напиша в описанието на дали стоим в гледайте неговите клипове. Гледайте. Гледайте му клиповете. Кажете кой е по-добър джампарч. Искам да знам. Тук сега, защото съм злея, че доста добре джампове правя. Аз тук се легая малко, говоря и не съм чтения. Това беше най-тъпо. Как? Давам напред, то не се изкачва. Сега го минавам. Минавам го, не ме интересува. Тук най-тъпото нещо са направили долу в огън. Малко злей са, няма... Спра докато отида там отгоре. Не, айде ще го минем пред вас. Защото си кажете, Мартина ела скина, минава го някакси по различен начин. Може да минем до там и се справя клипа. Мислям. И ще направя още едно. И то може да е по-късно да го кача. Не знам. Ще реша. Сега ще направя повече клипчета за днеска, защото днеска ми е цял ден. Може да се правя каквото искам. Няма какво да правя, бе. И ще направя няколко клипчета, ще ги кача. Малко така да забързаме. Всеки ден може да направя вече по 2 клипчета, всеки ден може да правя. Аз, в принцип, не съм много... Знам, че не правя много добри клипчета и ще спра. И хора, за 20 години